Пишеш ли, бе? Пишеш. Та пак. Ама на друго място е най-вероятно Бог. От друг човек, може пак и да не е Митя Кръпачево, е заградено с електропастир. Джоне, искам да знам по каква причина това е заградено. Има ли някаква документация по въпроса, че е спазена за тая работа? Защото Митя Кръпачево не ми прати даже на последното запитване, пак тотално не ми отговори. Не знам сега, това ли на мистер Карпачево ли, на друг ли е? Каква документация е издадена, че това може да се случи? Аз доколкото знам, всяко нещо трябва документи. Ама ти сигурно не ги знаеш. Нали, като казвам Джонев, разбирате ви, в община Летница. И казвам само името на началника, въпреки че то реално погледнато. Напомням, всички служители в тази община трябва да сте му предизборен щаб и презервативи. Ако стане нещо тогава, да хвърчи презерватива, а кмета да си остане. Да, сега ето ли го. В слънцето не мога да видя какво снимам. И от другата страна е слънцето. Нали, реално погледнато, това тук може да се каже, че ми пречи. Едно колчета малко по-насам, а то да мине, айде да ни това колчи. Я ще нарязали дърва за печката, па не ги взели. Леле, големи майстори. Да си нарежа дърва за печката, ето тук пак има и да не ги вземат. Това какво да прави сега? Уминьора. Само ето и колчи малко е по-наблизичко до пътя, макар е сега. Не това не пречи. Ама пак питам сега. Искам копия от документацията, която това нещо разрешава да стане. Ако изобщо знаете в тая община, то има ли изобщо някоя община да се знае, че всяко нещо трябва да има документация. Ето го от тук почва. И продължава нататък. Да. Искам копия от документацията, с която това нещо е разрешено да се случи. Кой го е заградил, по каква причина. Да, то е ясно, че ще се пасе добитък някакъв. Това май не е на мистера, бе. Има ли електрика? Имало електрика. Добре де, след като тук има електрика, е ли възможно да знам, защо няма табелки? Но аз съм малко свикнал с тока. Джонев, тук има електрика, защо няма обозначени такова? Маша Аллах. То табелки няма, че тук има електрика, по-точно насочено движение на електрони по тия проводници, аз искам документация. Край на записа. Какъв е този Еврогейски съюз, ти да опазиш на такова разстояние кабел, без да стоиш поне дори и табелка, бе, братче. Сега вече ще спомена по-културно на някои институции пикочополовите органи на родителите им. То не е само тук. Значи казваш, опънал си кабел и електриката, бъде го пикнеш какво става. И няма табелки, нали? Тук път ли? Минават ли туристи? Я да питам. Нещо старите диреци си стоят, като искаш огради го с мрежа. Не може, чакай малко се. Мрежата колко пари струва, пъто и колко е. И мрежата старата си стои. Леле. Не знам какъв е този Еврогейски съюз. Направо ще го пустим и в това. И във Фейсбука на Европейската комисия. Да си видят резултатите от хубавото управление.
Хубавото безопасно управление. Друг е въпросът, като стресиращи добитъка с насочено движение на електронни по проводник, как ще има психологията, а пък като им изкъпи психологията, как ще има месото, млякото. Нали, аз не знам, аз не разбирам от тези работи, буквари не съм чел по тази работа. Само знам, че когато животно се коли по време на курбан някакъв, задължително трябва да го успокоиш преди да му теглиш ножа. Край на записа.